Бай, бай и педото спечели! Ако искаш ти да бъдеш педо, линка моите педо тениски ще сложа долу в описанието, а използвайки промокода ПАКТА ще получиш 10% отстъпка. Освен това промокода важи и за всички продукти в OZON.BG. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Гаризмот Педобеяр. Оу май гад! Аз уж дойдох на това сейф място, а то се оказа, че педото е тук. Оле-ле! Ще успея ли да избягам? Нека видим. Стамината ми свършва адски бързо, което никак не ми харесва. Чак сега на къде трябва да хвана насам. О, не. О, не. Какво начало само? Ай. Така. И стамината ми свърши. И бях пребит. Ето, че картата преди малко беше сменена. И в момента сме в музея при динозаврите, а педото рязко тръгна към мен, така че давайте да се чупим от там. Идваме тук при това момиче, което се крие. Къде се криеш, бе? А, ето те. Тук не е много удачно да се крия, понеже се вижда абсолютно всичко. Не знам дали тези момичета знаят, че на тук има вратичка. И освен това, имаше едно място, където може да се качиш някъде. Някъде отсам ли беше? Чакайте да включа фенера, то нищо не се вижда. Бе, чакай, бе, то беше някакъв асансьор, бе, аз къде търся? Ето тук. Айде, асансьоре! Ела! А, ето го. Така, потегляй по-бързо. Ху! Добре. Останах аз и още трима човека. Какво стана сега, бе? Ай, не надолу, ей, нагоре, бързо. Ох, това беше голяма глупост. Тръгвай. Вратата нещо не пожела да се отвори. Ехо. Вратичке, защо не искаш да се отвориш? Това не ми харесва. А, отвори, кво? Отвори се за половин секунда! А, добре. Ето сега успях да вляза. Тук има камера, която показва центъра на музея. Имаме някакво кученце, което до сега не бях забелязвал. И... на другите монитори дават някакви простоти, които изобщо не засягат тази карта. Абе, знаете ли какво мога да направя? Ай, сега ще се опитам. Да сложа, е така. Компютри тук. И някакви други неща. Нека пробвам и ето тази кутия. Така че педото, ако викне асансьора, той да не слезе. Поне ще се опитам да е. Пък какво ще стане, не се знае. Ето така. Слагам и тук. Мисля, че ще стане провал, но... Охо, мога и мониторите. Всъщност... друга идея е просто да му напълня един асансьор с подаръци. Проблема е, че има 9 секунди, а педото си няма идея къде съм. Хоу, хоу, хоу! Ето че дойде мой ред! 5, 4, 3, 2, 1. Идвам! Така... опаля! Ела е тука стикмен. Вече убих двама човека. Насам има ли някой? Я да видиме. Включваме фенерчето. Хайде. Приятелчета. Опа, гасим фенерчето. Ей, видяме бе! Опаля, момиченце. Чао, чао. Елай ти. Чакай. Няма да се измъкнеш. Готово. Уметох я. Тук има ли някой? Тази врата отваря ли се? Никога не съм се опитвал да я отворя. Насам няма никой. Окей, имам 3 минути да избия всички. Охо, какво ще ми изготвиш, а? Колко си наивен само. Охо, някой оставя диря. Супер. Този не съм го видял. Ела тук, ела. Какво бе? Къде отиде? What? Какво беше това нещо, бе? Ето тук имаме едно обикновено момиченце.
всичките си поезии. Ела, ела. Готово, оправихме те. Чакайте да не губят дирията. Бързо. Абе, чакай са. Ако оцелят точният момент, може би и отдолу ще те убия. Опитвам се да се кача възможно най... А да му се не види, бе! Ела тук са! Ела! Къде ще бягаш, а? Ах ти... А така, не ти се получи? Готово! Оправихме те! Ху-ху! Вижте как само наблюдават! Ей! Ей! Маници! Ела така, бе! Стичи! Ах ти! Малък стич! Ела тука! Само бе ли правиш? Прескочи ли ме? What? Аз минах през тебе! Как стана тъс работа, бе? Аз направо го газя! Айде! Спомина се! Елай ти, елай ти, елай ти, момиче, момиче! А! Готово! Шадълче! Здрасти! не гледаш къде караш обаче. Чакай. Какво каране, бе? Мало остава ми една минута. Да му се не види. Имам време да убия всички. Чакай, изведнъж се прехвърляме на този пич. Така, уметох го. Имаме АФК. И остават ми само двама човека. Шадълчето тръгна насам. Пич, видяхте. Асансьора ли си викна? Охо, добре. Някой го е използвал. О, как се хвърли само, найс. Това ми хареса. Ебавки ли ще си правиш, а? Е са. Айде, готово, фейл. Този пич обаче е гличнал асансьора, което значи, че... Ау, не го е. Добре, идва. Хи-хи-хи-хи. Бай-бай и пезото спечели! Хора, до тук ще приключвам с днешното видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!